Здравейте, аз съм Николай и тази седмица в сряда ще водя темата видео за Web в 5 стъпки като част от редовните срещи на Newbies Club в Арена Дисердика с какво се занимавам и защо искам да говоря по темата. Благодаря на Виталий за поканата. Аз съм аниматор. От няколко години развиваме заедно с колеги сайта cgart.bg, който е сборно място на различни хора, свързани с дизайна. Вече има над 2000 души от цяла България, които са там. Но преди това дълги години работих с телевизии, с рекламни агенции, различни архитектурни студия и правех много реклами и всякакви материали, които наистина подпомогнат бизнеса. В момента от близо 3 години помагам на различни организации да създават видеосъдържание, което основно качват онлайн и използват онлайн, и съм видял наистина интересни случаи, в които то върши страхотна работа и подхода, когато е правилен, подпомага каквато и да е кауза. Така че в общи линии наистина е страхотно да го използвате. И за какво ще си говорим? Как може да видите от картинката, темите, основните направления са 5 плюс софтуера, нали 6-то, но реално софтуера не е стъпка, то е средство. Така че първото нещо, разбира се, са слайдовете, сценария, графиките, материалите, които искате да използвате, нещо, което всеки от вас, съм сигурен, прави. Второто е посланието, което искате да пославите, чисто звуково. Какво искате да бъде, дали това ще е ваш запис, дали ще е на някой друг. Как да заснемете третата стъпка, материалите, как да осветите едно качествено видео, така че картината да изглежда професионална, дали да ползвате наистина професионални фотографии, студия, които наистина може да за много малък бюджет да имате, и разбира се как да обработите видеото като монтаж, като допълнителни графики. И не на последно място, как да подготвите маркетинга на това видео, как да го покажете на света, на вашите клиенти, вашите нови потенциални клиенти, за да успее то наистина да подбуди в тях някакво действие. Като това, което мога да кажа, ще нося няколко графики. Може да погледнете CGart, може да видите личния ми сайт на linksannanim.com и да видите проекти, по които съм работил. Очаквам да бъде наистина интересна дискусия, като ще развивам тази тема допълнително и онлайн, така че се надявам да дойдете и да се видим, след което ще имаме време, нали, да си комуникираме. Отново Арена Дисердика от 7 часа тази сряда, 17 октомври, част от Newbies Club.